Добре дошли в ексклузивната рубрика на Клуб Нюз "Поверително от Холивуд". Днес Сабрина Паризи ще ни покаже света на киното. Hollywood Confidential for Club News Bulgaria today. Here we are, Universal Studios. So let's go inside, let's grab the place, let's explore, let's have fun, let's rock together. Местността Холивуд се превърна в най-притегателното място в света, когато четирите гиганта Universal, Warner, Paramount и Disney създадоха фабриката за мечти. Daffy Duck. That's my friend today, the duck. Всяка година меката на киното Холивуд се посещава от над 60 милиона туристи. So that's for you guys, Hollywood Confidential, Club News Bulgaria, Nova TV. I'm the cowgirl today. Yes. People, I can't believe I'm doing that for you guys. Where did you come from? Where did you go? Where did you come from, Cotton Eye Joe? But I hadn't been to Cotton Eye Joe. I've been married a long time ago. Where did you come from? Where did you go? Where did you come from, Cotton Eye Joe? And now let's get ready for a red carpet tonight. See you, bye. Ето как камерата на "Поверително от Холивуд" засече звездите на холивудската предпремиера на филма "Денят на влюб". И сега ще представим на вашето внимание една особено гореща среща. Нашата камера засече топлите отношения между звездата от "Умирай трудно" Робърт Дейви и Сабрина по време на наградите на медийната асоциация АПТРА, известни още в щатите като "Отличията на Марк Твен". Новината е, че актьорът, познат на българските зрители основно в ролята си на злодей, този път се представи успешно като водещ на престижното събитие. Робърт Дейви раздаде награди в категориите телевизия, радио и уебсайт. Явно Сабрина е донесла късмет на своите съседи по маса, защото приятелите и журналисти грабнаха цели 8 статуетки.